Ако си стигнал до тук, до края на това видео, имаме промокод. А сега, за всички родители, които са слушали, а и тези, които не са слушали, дядо Коледа, сиреч, аз ви е подготвил един страшен, мега, гига, хитър, хубав, дете от майка разделя този подарък. А как го подготвих? Заедно с моите малки джуджето елфи и моя най-добър приятел Рудолф. В нашата работилничка, къде? А как ми прескочи гласа? SmartX BG. Коледа идва. Идват нашите хубави семейни вечери, където пияни родители, братовчеди, стринки, зълви се карат за имоти. Жокера ми, да обърнете ситуацията. Да няма скандали, за да бъдете все още румени, засмени, зачервени, но без нерви. Ето, на първо място, аз вече от около 10 минути я държа тази прахосмокачка, тая прахосмокачка. Безжична. Тази прахосмокачка е 2 в 1, хо-хо-хо. Както е мини ръчна, така е и стояща. Има издръжливи батерийки и кратко зареждане на тези батерии. Подходяща е за всички видове повърхности, но най-добре се чистят килими. Да не говорим, че има и 2 степени на мощност. По-слаба мощност и по-мощна мощност. Няма какво повече да чакате. Този подарък ви чака на SmartX BG. Цената е, защото гледам в коментарите, обичате да питате, цената каква е? Що нема цена? Цената е 269 лева без 90 стотинки. Ако си стигнал до тук, до края на това видео, имаме промокод TikTok 5 за 5% отстъпка. Къде? SmartX BG.